Здравейте! Днес ще ви разкажа за малко от ползите на таханото тиквено семе, тъй като много често ме питате защо да поръчаме именно този вид тахан. На първо място това е тахан, който е приготвен от изцяло изсушени и смлени ядки, без никакви добавени примеси и олия. Важно е да се консумира тахано тиквено семе, защото в съставът му влизат важни витамини и минерали. Най-голямо съдържание съдържа на желязо, цинк и магнезий, които спомагат функцията на мозъка. Препоръчва се при засилена умствена дейност. Също така има доказан ефект при намаляне на кръвното налягане и спомагане на функцията на сърцето. Ако искате да имате сияйна и красива кожа, то консумирайте тахано тиквено семе. Може да намерите на сайта ни Tahini.bg в разфасовки от 30, 280 и 500 грама. Изпращаме с Speedy, като доставката до офис е безплатна за поръчки над 65 лева. Хубав ден!